До 25 май включително избирателите с трайни увреждания, които не им позволяват да гласуват в изборно помещение, могат да подадат заявление до общинската администрация, за да гласуват с подвижна избирателна кутия. Пропусналите този срок могат да подадат заявление до 3 юни включително, ако в населеното място вече има назначена подвижна избирателна комисия. Избираме заедно!